Ние, нашия сектор, музикалните изпълнители, които имаме някаква база на влияние сред обществото, бяхме първите, които скочихме и казахме на хората: стойте си вкъщи, спазвайте мерките, отменяхме си собствените концерти, да дадем пример на населението, че така трябва да бъде. До, разбира се, ноември месец, когато започна последния локдаун, и се случи така, че вече на втория месец голяма част от гилдията, голяма част от колегите останаха без абсолютно никакви пари. А тук не говорим за хора, които по принцип са нуждаещи се. До момента, в който се случва това нещо, и ние заради забраните, наложени от държавата, ние не можем да практикуваме професията си. И стана така, че много голяма част от нашите колеги се наложи наистина да им помагаме финансово, и изобщо една абсолютна какафония. Имаме нужда от инструмент, който ежемесечно, може би, или за месеци назад, които те не са работили, да получат някаква минимална или средна заплата. Просто топката е във вас. Трябва да измислите как най-умно това да се случи в този сектор. Ние от един месец водим разговори как може да бъдат компенсирани тези хора, но разнообразната група представители в сектора се оказа общо взето невъзможно да бъде вкарана под общ критерий, обща рамка и някаква компенсаторна мярка, за съжаление. Част от културната сфера имаха някаква, макар и ограничена, възможност да практикуват дейността си, но музикалните изпълнители бяха абсолютно ограничени от заповедта на Министерство на здравеопазването. Има нужда от механизъм, който да функционира в такива ситуации на паника и на когато цялата държава по един или друг начин е в работи в червеното, да кажем, на минимума на възможностите си, въобще в такива кризи. Трябва да има механизъм, който просто да се отнася и към нашия бранш. Предлагам в сряда да внесем на заседание на Министерския съвет постановление, с което да създадем програма за подпомагане, финансово подпомагане на артисти, изпълнители, музиканти, която да възлезе на 4 267 хиляди лева. Как се формира тази сума? Тази сума се формира, като всеки един от тези изпълнители ще получи еднократно 5 минимални работни заплати, като освен тях се осигурят и съответните осигурителни вноски. За около, както и вие самите казахте, за около 1000 души, които ще получат тази помощ. Няма как да създадем механизъм, който да е ежемесечен, нещо от типа на работна заплата. Това е еднократно подпомагане за периода, в който най-силна беше пандемията. Три неща мога да ви обещая. Аз нямам неизпълнен обещание. Първото е тези 4 кусор милиона, които за 5 минимални работни заплати и осигурителни вноски ще ги дадеме веднага. Даже мога да го минеме и от понеделник на подпис. Така че, деца вика, като отидете на хората да им кажете 3-4 хиляди лева е глътка въздух. Второ, аз съм възложил вече на Сачева да мислиме за механизъм, но дано се измъкнем от пандемия. Просто това няма да издържиме. И третото, което още днес ще си го вкарам в предизборната програма на партията, е да сложиме квота за промяна на закона, за квота за български музика. Не знам това дали филмовата индустрия, макар че филми пускат, те са интересни. Но, например, квота за българска музика в държавни, частни радиа. Това мога ви го обещая. Като гледам те в по-насипно състояние са другите, ще ги биеме за сигурност.